Здравейте! Днес ще направим една много хубава лекция за духовното значение на Коледа. Коледа не е само това, с което ние сме свикнали. С тези външни форми на празнуване, с които ние сме свикнали, те безспорно са много вълнуващи и много приятни. И това е така обявения за всички най-семеен празник през годината, а всъщност не е само за това Коледата. Коледата и въобще дните, предшестващи Коледа, са време за нашето индивидуално духовно развитие. И сега ще дадем някои пояснения по тази тема. Атомната структура на целия живот се повлиява от смяната на сезоните. Това се усеща като раздвижване в условията на живот на всеки човек, като се създават уникални възможности за душата и личността за растеж, изява и промяна. Да знаем коя енергия действа през всеки сезон и как тя се проявява в земни условия е първата стъпка към това да се научим да ги насочваме и да проявяваме ефекта им по-явно в живота си. Животът на всеки мъж и всяка жена съответства на сезоните, защото тяхната енергия се отразява в него. Зимата е времето на светото раждане. Пролетта е младостта и изявата, лятото е зрелостта, а есента е време за жътва и равносметка. Това е времето за смяна на старото с новото. В духовната година главните моменти са Христовите таинства на раждането и смъртта, възкресението и възнесението. След мистерията на Голгота, издъгването на Христос на кръста, Христовата енергия прониква в земята и става част от нея. От тогава Христовата енергия се проявява в живота на човечеството в съответствие, синхронизирано с ритмите на земята, които се влияят от сезоните. Христовата енергия увеличава постоянно ефекта от нормалните ритми и следвайки естествения цикъл, ще продължава да прави това, докато човечеството надживее нуждата от физическо измерение. Четирите сезона ни дават възможност за духовно пробуждане и израстване. Те са време на раждане на нови изяви, на божествената ни енергия, развиване на контакта ни с висшите измерения и приемане на нови посвещения. Те са време за пробуждане, използване на Христовата енергия, като все по-силен импулс в процеса на израстването ни. Коледа е празник, свързан с зимното слънцестоене. В този период слънцето се премества в знака на Козирог, в северното полукълбо и зимния сезон започва на 22 декември. В това време на годината любовта доминира и Христовата енергия работи, за да се изравнят етерните и астралните енергии на човечеството и планетата с физическото. Христовите енергии стимулират пробуждането на женската енергия в човечеството. Поради осъществяване на изравняването на астралното, етерното и физическото и пробуждането на женската енергия, съществата от ангелската иерархия биват привлечени по-близо до Земята. Много хора в този период ги виждат и чувстват, макар и само по време на сън. Енергиите на зимното слънцестоене и на всички празници, чествани по това време, са свързани с сърдечната чакра, с лечението и с новия живот. Това е сезон, когато идващите от астрала усещания се задълбочават и повишават вътрешното спокойствие и стимулират проявите на скритите възможности. Това е време на годината, когато вътрешната светлина гори въпреки външната тъмнина и за това е силно време за откровения по време на сън или в медитация. Това е време, когато женските енергии са раздвижени в целия живот на планетата и семената им могат да поникнат в тъмнината и да започнат да растат към светлината. Слизащата по това време на годината Христова енергия
дава възможност за лечение и разширяване на съзнанието на онези, които се отварят за нея. Това ни дава проницателност срещу какво ще се изправим в самите нас, ако искаме да дадем нов живот на духовното в нас. Зимата е време за отдръпване от външната дейност, за да дадем живот на светлината в собствената ни тъмнина. Появата на нов живот от тъмнината на утробата е целта на този сезон, както и на съживяването на Христовите енергии в човечеството. Съсредоточаването върху нас на универсалните сезонни ритми улеснява онези, които се стремят да пробудят вътрешните си дарби и вътрешната си светлина. Зимата е време за пречистване на сърцето и на астралното, така че дълбоките женски таинства да се разгърнат в живота ни. Това са възможностите за пораждането във всеки един от нас. Енергиите по това време стимулират самоанализа и вдъхновяват към по-дълбока медитация. Това е време, през което вратите се отварят за приближаване до ангелската йерархия. Време, през което вселенските и Христовите енергии улесняват просветлението, прошката и отърсването от дребни ядове и големи неправди. Това е времето за новото начало. Духовното значение на Коледа. За ортодоксалните християни подготовката за Коледа започва 4 седмици преди зимното слънцестоене. Това са коледните пости. По време на постите се правят последни усилия за пречистване, преди да се даде живот на божественото женско начало. Благовещение. През първата седмица на коледните пости, духовният ученик на Христовите таинства трябва да насочи вниманието си към развиване на чистотата като сила. Физическата, емоционална, ментална и духовна чистота ще разгърне висшите възможности за разгръщане на божественото женско начало. Благовещение е моментът, когато архангел Гавриел съобщава на Мария каква ще бъде нейната роля в Христовите таинства. Ако развием чистотата като сила, това може да ни подготви за подобно откровение. Непорочното зачатие е второто от 7-те женски таинства. То трябва да бъде център на вниманието ни през втората седмица на коледните пости. Таинството носи божествено обещание за постижение във всичко. Светото раждане е третото от женските Христови таинства. То трябва да е в центъра на вниманието ни през третата и четвъртата седмица на коледните пости. Това е сърцето на Христовите таинства. Светото раждане е символ на започващия процес на издигане на Божественото дете във всеки един от нас от яслата на нисшия аз. По полагаемото му се място до полагаемото му се място в живота. Също така, това издигане на енергиите по канала на гръбначния стълб към сърцето и към главата до мозъка, където се осъществява висшето раждане, което съвпада с зимното слънцестоене. От този момент архангелската йерархия започва да напоява земята със силата на Христос. Това нахлуване на енергия достига връхната си точка в полунощ на коледната вечер и продължава да залива земята още 13 дни до 6 януари, когато е Богоявление. 12-те дни на Коледа. За всеки от тези свети дни има по един апостол, който се стреми да повлияе на човечеството, както и група от ангелската йерархия на един от знаците на зодиака. Така че всеки ден от Коледа до Богоявление е ден, в който ангелската йерархия от всеки зодиакален знак се проявява и влива значителна енергия. 26 декември. Ангелската йерархия, работеща чрез знака на Овен, засилва енергийното си влияние върху земята с помощта на Яков, брат на Йоан. Това е ден, в който трябва да станем духовни инициатори и да преминем към нови нива на ученичество. Подходящо е медитиране върху фразата «Ето всичко ново творя». Откровение 21.5.
27 декември. Ангелската иерархия, действаща чрез знака на Телец, усилва енергиите си върху земята на този ден с помощта на апостол Андрей. Това е ден за съсредоточаване върху смирението. Подходящо е медитиране върху фразата Бог е любов и който пребъдва в любовта, пребъдва в Бога и Бог в него. Първо послание на свети Йоан Богослов 4.16. 28 декември. Ангелската иерархия, действаща чрез знака на Близнаци, усилва енергиите си на този ден с помощта на апостол Тома. Това е ден за преодоляване на съмнението, за да се прояви истинската Христова сила. Подходящо е медитирането върху фразата Застанете и познайте, че аз съм Бог. Псалм 45.11. 29 декември. Ангелската иерархия, работеща чрез знака на Рака, усилва енергиите си в този ден с помощта на апостол Вартоломей. Този ден е за съсредоточаване върху развиването на мистицизма без мисъл за измама. Подходящо е медитирането върху фразата Ако ли ходим в светлина, както и Той е в светлината, имаме обещание едни с други. Първо послание на светия апостол Йоан Богослов 4.16. 30 декември. Ангелската иерархия, работеща чрез знака на Лъв, увеличава енергиите си в този ден с помощта на апостол Юда или Матей. Това е ден за съсредоточаване върху преобразяващата сила на любовта. Подходящо е медитирането върху фразата Любовта е изпълнение на закона. Римляни 13.10. 31 декември. Ангелската иерархия, която работи чрез знака на Девата, усилва енергиите си в този ден с помощта на апостол Яков Праведният. Това е ден за съсредоточаване върху чистотата на характера и себеотрицанието. Подходящо е медитирането върху фразата Но по-големия между вас да ви бъде слуга. Матей 23.11. 1 януари. Ангелската иерархия, която работи чрез знака на Везни, усилва енергиите си с помощта на апостол Тадей. Това е ден за съсредоточаване върху красотата на всички души и всички хора, независимо от външния им вид. Подходящо е медитирането върху фразата И ще познаете истината, и истината ще ви направи свободни. Йоан 8.32. 2 януари. Ангелската иерархия, която работи чрез знака на Скорпиона, усилва енергиите си на този ден с помощта на апостол Йоан Възлюбеният. Това е ден за съсредоточаване върху енергиите на трансформацията. Подходящо е медитирането върху фразата Блажени чистите по сърце, защото те ще видят Бога. Матей 5.8. 3 януари. Ангелската иерархия, която работи чрез знака на Стрелец, усилва енергиите си в този ден с помощта на апостол Филип. Този ден е за съсредоточаване върху развиването на висши ментални способности на Христовия ум. Подходящо е медитирането върху фразата Вие сте светлината на света. Матей 5.14. 4 януари. Ангелската иерархия, която работи чрез знака на Козирог, усилва енергиите си в този ден с помощта на апостол Симон, брат на Яков и Тадей. Това е ден за съсредоточаване върху превръщането на съпротивата в пълна преданост. Подходящо е медитирането върху фразата Докле се изобрази във вас Христос. Галатиняни 4.19. 5 януари. Ангелската иерархия, която работи чрез знака на Водолей, усилва енергиите си в този ден с помощта на апостол Матей. Това е ден за пробуждане на енергиите, чрез които ще можете да подчините физическия свят на духовното просветление. Подходящо е медитирането върху фразата Вие сте мои приятели. Йоан 15.14. 6 януари.
Ангелската иерархия, която работи чрез знака на Риби, усилва енергиите си в този ден с помощта на апостол Петър. Това е време за призоваване на сила, която ще позволи на пробудените женски енергии да станат твърда основа във вашия живот. Подходящо е медитирането върху фразата „И сътвори Бог човека по свой образ“. Битие 1.27. Ако работите през всички от тези 12 одухотворени дни, следвайки Христовата литургия през останалата част от зимния сезон, във вас ще се пробуди растящо осъзнаване на вътрешните ви възможности, които можете да проявите в живота си. Това е времето за вашето ново раждане.